През цялото си време се е занимавал с наркотици. Пасирал е в Марбея, Естепона, Малага, работил с някакъв Гестапо, испанец, който му е дал другата, обаче Стойчо Стойков, Гестапо го задържа в затвора и Стойчо Стойков го завърши с 50 000 евро друга. След което Гестапо излиза от затвора и търси Стойчо Стойков. Стойчо Стойков, за да се спаси, бяга в България. От което няма как да го открият в България и той просто не може да стъпи повече в Испания, защото се занимава само с наркотици. Осъждане 3 месеца и после 6 месеца е лежал в затвора в Черна гора, където е правил тухли. Това вече за какво е задържан, не мога да кажа, за книжки, за флахи, какво е правил, не я знам. Обаче е рецидивист. И дава показания, за които не са вярни. Ние сме готови да свидетелстваме срещу него, да го кажа.